Китай завърши строителството на втори китайско-руски петролопровод, по който ще получава суров нефт от Русия. Тръбата ще бъде пусната в експлоатация на 1 януари 2018 година. От тогава вносът на суров петрол от Русия ще нарасне до 30 милиона тона годишно, в сравнение с сегашните 15 милиона тона. Дългият 942 км тръбопровод от Мохе до Дакинг в провинция Хейлунгсиан има капацитет да пренася 15 милиона тона суров петрол на година. Проектът, изграден с автоматизирана ултразвукова технология и механизирани машини за полагане на тръби местно производство, е стъпка напред в осигуряването на диверсификация на енергийните доставки. Първият китайско-руски петролопровод, който свързва град Сковородино в Амурския регион с Ксинян и Дакинг, функционира от 1 януари 2011 година.